Здравейте, аз съм Чикан Геймър БГ и днес ще ви представя един клип на Майнкрафт. Влязъл съм в един рандом сървър. Нека да видим какво представлява. Има игри, Skyblock и Survival. Днес ще играем Skyblock. Да видим какво представлява тук. Да слизам. Защо падна? Тук има нещо като джъмпче. Мисля да го мина. Но аз съм зле с джъмповете и умря. Както винаги. Да се съжми. Има някакъв портал. Недър, нищо пак недър. Тук има нещо. Някакво. Какво ли представлява тук? Да го гледам. Малка къщичка явно. Да проверим тук. Да напишем Skyblock, щом трябва. И сега ще го напишем. Сега да си инвайтнем. Мога, значи, да поканим 10 играчи. Много са. Значи сега да приемем. Не мога да поканя. Защо? Ще напишем и спиш да учим на острова. Нещо ми 3 секунди. Телепортнахме се. Сега да видим. Аз не съм играл. Как го има това? Какво? Не знам нищо. Нещо се е прецакало. Да вземем блокчета така. Надявам се да се чувам добре, защото сега снимам с телефон и не знам как се чувам. Скоро ще си купя карта, с която ще снимам. Умрях. Защо? Пак сме с тук, добре. И какво стане? Защо водата изкочи? Добре, започваме. Оправихме всичко. Чудя се къде са другите острови. Пишете в коментарите, ако сте ги видели, аз не ги виждам. Много къде? Ще копаем под мен. И да, първото право на Майнкрафт е да не чупим под себе си. Какво да се прави? Добре, няма да чупим. Да видим какво може да... Нямаме дърво, това е гадно. Запалих се! Бързо във водата! Оправих се. Така. Тук в частта няма нищо. И няма поне саплинги. Защо няма нищо? Ще отидем на спавна, ако има такава команда. Да видим какви има. Хелп тук.
Има... нека да видим какви са им ларповете. В 8 и нещо ги правиха, но сега не са пуснати. Като вляза в сервера го пише. Да се самоубием ли? Не знам какво да правим. Няма острови. Какъв е този? Да няма острови. Ще сложим така блокче. Да цъкнем Shift. Ето там, къде е най-близкото блокчето. Въпреки, че... как така? Защо не мога да го сложа по-надолу? Явно му идва далече на героичето. Нека да скочим надолу. Опа, пак вода. Също му избута. Да съберем материали, ако открием остров. Да отидем на някой. Там може да има по-интересни неща. Лавата, точно сега пък я оцелих. Много интересно. Че оцелвам само лошите неща. Имал съм пари, като почнах, не искам. Казва се... Сега не... Пише преди малко как се казва сервера, но... Може да проща. Мисля, че ако сега открием остров, ще може да отидем. Ако утре има пак хлеб, ще се пробвам да разбера защо няма други острови. Ще ги съобщя. Само че не знам. Да видим. Просто ще се върнем назад, доколко ще имаме. Малко ми се чува мишката, защото не е хубаво да не се чува, но така ще е. Свършиха ни купчетата и никаква нова земя не открих. Да отидем. Открих диаманти! Това е най-якия скайблок на света. Но нямаме кирка. Защо? Дяволите. Ето купче, точно не ми трябва. Слушай така. Сега. Да чупим с две. Пак ли? Аз не съм в този сервер. Не съм влизал в скайблока. Този сервер май е някакъв нов. Или съм влязъл на друг човек. Не знам. Изхвърлим розите, гравела и той. И нас. Да изгледам от тук. Ако така си мисля, че тук. Добре. Излязохме. Супер новина.
инфо за Skyblock. Нека да прочетем. Ако искате да рестартирате Skyblock, напишете. Добре, сега ще го рестартираме. Рестартираме го. Добре, ето. Почваме от начало. Сега да го скочим там. Не, че скочихме толкова много. Сега да вземем дървото. Пишете в коментарите на какви игри искате да играем. Аз съм на Windows 8 и мога да от системата на Xbox да цеглям. И да ви показвам ревюта на игрите. Само напишете в коментарите да видя какво да правим. Колко е високо това дърво. Дано да ме паднат. Да сложим тук на блокче. Да. Сега. Не, това защо? Щупи се. Значи да вземем това храната. Добре. Другите неща още не съм разбрала какво са. Но време. Не, трябва време. Значи това тук. Сега ако направя грешка, не знам какво ще се направи. Ако не се лъжа, първо трябва да се лъжи това. И накрая водата, като стигнам до там. Да, успях. Няма се убивам. Сега... Опа, ще да дърта. Сега да такова, да го превърнем в обработено дърво. Опа, защо излязах? Това така. Крафтинг тейбъл да създадем. Къде да го сложим? И тук. На ранно място. Сега да направим пръчки. Така, да направим дървена кирка. После като съберем материали, ще направим за камена. Накрая, ако открием такова айрон, на мен на един скайблок ми се е падал айрон. Така, но точно е така. Да щупим този знак. Ще ме дразни. Добре, че сега са го модифицирали да не влиза в лавата, защото преди много влизаше. И си изпусках. Фръкват на другата страна и това е яко. Тази да не влезе тук. Влязо, не влязо. Ето тук ще е по-лесно да чупим. Докато свърши кирката... лапис! Как така? Ега ти якото. Да щупим лаписа, въпреки че нужна съм. Ето да си го съсемем. С каменна кирка. Съм брахме много такова кирка. За първи път виждам, че тази кирка има 3 имача. Лапис. Стане толкова и ми стане толкова интересна тази игра. Опа, нето влезе в лавата. Диамант! Не знам как ще го щупя. Те да не идват? Ето как. Ще го чупим така. Въпреки че нищо няма да падне. Сигурно да взимаме от това. Що ми се пада така? Мисля това да е края на този клип и ще го включа възможно най-скоро. Но ще видим. Само да вземем този лапис, да вземем тук,
това ще е края на този епизод. Аз бях Чикан Геймър БГ и до скоро. До следващия клип.